Icon Production. Специален златен поздрав Атенчо за неговата прекрасна дъщеря Ана Мария! Да ни е жива и здрава принцесата! Ана Мария е най-прекрасното момиче на света. С очи като звезди, с усмивка грее всеки ден. Татко Енчо винаги ще бъде до нея силно устремен. Ана Мария, принцесо на татко, нека живота ти тече сладко-сладко. За твоето щастие днес празнуваме ние. Всеки за твой късмет голяма чаша ще изпие. Специално за теб грее. Нека сърцето ти винаги от радост се смее. Баща ти за теб ще даде и своето сърце.